Министр-председателят Бойко Борисов се срещна с президента на Република Корея Мун Дже Ин. Премьерът изрази задоволство от ползотворния политически диалог, постигнат при настоящото му официално посещение в Сеул. Сега нашата задача е на основата на изграденото политическо доверие да изпълним със съдържание и конкретни практически резултати, двустранното сътрудничество, изтъкна премиерът Борисов. По време на разговор в президентския дворец, българският министр-председател отбеляза, че за страната ни е приоритет привличането на корейски инвестиции и разширяването на българския износ за Република Корея. Премиерът Борисов заяви, че разчитаме на съдействието на президента Мун и ръководеното от него правителство за насърчаване на корейския бизнес да обърне поглед към България. Борисов акцентира върху конкурентните предимства на българската економика, като много добър бизнес климат, нискоданъчно облагане, квалифицирана работна сила и достъп до обширния пазар на Европейския съюз. По отношение на ситуацията на Корейския полуостров, министр-председателят Бойко Борисов заяви, че българската позиция е последователна и категорична и е в подкрепа на намирането на мирен изход по дипломатически път. България оценява високо водещата роля на Република Корея и вашите лични усилия, господин президент, за постигане на напредък в междукорейския диалог и за намаляване на напрежението на корейския полуостров, добави премиерът Борисов. Българският министр-председател изрази надежда, че дипломатическите усилия за постигане на устойчив мир и стабилност на корейския полуостров ще продължат.